Thank you.
среден математик, включва пълната гама облекла, дожове, топници, блузи, поли, панталони, рокли, сака, пълта и комплекти. Фирма Мадик е едно от водещите предприятия в бранша в Русенския регион. Техни основни дългогодишни партньори са компании от Великобритания, Испания, Германия и Франция. Сред тях са Робан Ориджинълс, Масимо Бюти, Ум Журалов, Зара, Дар Жермон